Това показва, че терминологичното определяне на тези явления и действия е необходимо и желателно да се постави на вниманието на обществото. Да се повиши здравната грамотност, аз бих казал, че би трябвало да се повиши и юридическата грамотност на обществото, както и да се определи нормативно. Именно за това е необходимо да се разграничат термините медицинска небрежност, медицинска, в кавички, лекарска грешка и нежелан ефект. Няма да се спирам, тъй като колегите са ми ги разработили тези характеристики, кое какво представлява. И ще приключа с няколко неща, които са свързани или взаимоотношението на здравната реформа и медицинската грешка. Развитието на българската здравна система в последните години бе насочено предимно към създаване на нови модели на финансиране на системата, нови модели на взаимоотношения между пациентите и различните нива на медицинската помощ. Центриране върху системата поглед на научната общност и на законодателите не позволи да се вземат адекватни решения относно сигурността на пациентите и избягването на медицинските грешки, небрежност или неблагоприятни ефекти. Сега в последно време започна да се говори за това, след като бе приета новата директива за свободно движение на пациентите, като един от елементите на тази директива е така нареченото Patient Safety. Но там и в Европа, и в България все още не е решен този проблем. Центрирането все още в нашата здравна система няма създадени ясни и разбираеми за обществото правила в тази насока, както и няма развито научно познание, което да бъде въведено в учебните програми за студентите и специализациите и по двете направления – и медицина, и юридическо образование. Правени са отделни опити в тази насока, но това не е достатъчно. И смятам, че от тук нататък в дълг е на медицинските и на юридическите училища да разработят тези проблеми. Предотвратимите медицински грешки са критичен фактор, свързан с разходите за здравното обслужване, както в индивидуален, така и системен план. Така че в интерес на цялото общество да се подобрят всички системи и процеси в здравната система с цел тяхното избягване. Вчера слушах, че като грешка се счита така наречените вътреболнични инфекции. Нашето медицинското познание казва, че докладването на вътрешноболничните инфекции е един от подходите за превенция и начин за справяне и не би трябвало да бъде наказуемо. Аз се оказва, че ако аз докладвам за вътреболнична инфекция на мой пациент, веднага ще бъде последвано от някакъв вид санкция. Казвам го образно. Осигуряване на качеството на услугата е основен елемент при противодействието на медицинските грешки и въпреки, че често този процес е скъп за здравната система, той винаги е по-евтин за цялото общество. А проблемите за качеството на здравната услуга са свързани с дейността на съсловните организации. Отчитайки това, трябва да се предприемат стъпки насочени към създаване на учебни програми относно безопасността на пациентите, които да са насочени към студентите в последните курсове на обучение, стажантите и най-вече специализантите. Това е основната отговорност на научната общност и на медицинските училища. Тези програми трябва да се съсредоточат върху развитието на културата на безопасност при изпълнение на професионалните задължения. Това означава да се работи, за да се създаде среда, основана на работа в екип, смислената комуникация на обратната връзка, която свежда до минимум риска от грешки и да подобрява качеството на грижата. Необходимост от дебат. В продължение на години в българското общество и научната медицинска общност не е имало сериозен дебат около влиянието на медицинските грешки, съдебните дела и тяхната цена за индивида и обществото. Има периодични избухвания, но никога не е говорено сериозно по тази проблематика. Това е една от причините, поради които е необходимо в здравната реформа да бъдат включени елементи на правна реформа в здравното законодателство на България. Трябва да се проведе задълбочена дискусия относно успешните подходи за подобряване на качеството на грижите, елиминирайки възможността за небрежност, грешки и странични ефекти, както и намаляване на цялостните разходи на здравеопазната система, свързани с тях. Основен въпрос за бъдещото развитие на здравната система и то под въздействието на новите научни знания и технологии трябва да бъде сигурността и защитата на пациента. Тук ще вметна само едно нещо. Отивайки да ви направят рентгенова снимка или образно изследване, вие се подписвате под информираното съгласие.
отговаряте на няколко въпроса, но никой не ви каза каква е максималната лъчева доза, която може да поемете вие в определен период. Вие се подписвате, съгласни сте и всеки следващ път, когато отивате, всеки следващ път получавате максималната доза. Кой носи отговорност? Разработен ли е теоретично този проблем? Пациентите, при които се наблюдава неблагоприятен изход, често са в нестабилно емоционално състояние. Те имат ограничена информация за състоянието си и искат отчаяно да знаят какво се е объркало и защо. Лекарят обаче, който е направил грешка, която е довела до увреда на пациента, също е в нестабилно емоционално състояние, занимаващи се с чувството на вина и отговорност. Затвърдената тенденция от страна на болниците и на лечебните заведения е да се замете цялата бъркотия под килима и да не се занимават с проблеми в организацията на работа, които изискат допълнително усилия, ресурси, което води пък до нови грешки. За да се предпазят от неприятната възможност за съдебно дело обаче, много лекари, както колежката каза, практикуват така наречената обранителна медицина и назначават множество излишни тестове и примера пак е рентгеновото или образното изследване. Настоящия модел на здравно осигуряване и здравно обслужване в България до определена степен стимулира такъв поведенчески подход от страна на лекарите и на лечебните заведения, като се осигуряват и финансови стимули за този вид медицинска практика. Например, Касата плаща много за така наречените излишни изследвания, само и само за да бъде сигурността на пациентите. Тук трябва да вметне и проблема, който набелязахте и смятам с тези няколко думи да приключа, че нямало достатъчно експерти през съдебните дела, които да се ползват и има затруднения при решаването на съдебните спорове. Държавата е създала специална форма на медицинска експертиза и никой не я използва, така наречените трудово-експертни лекарски комисии и НЕЛК. Това са над 700-800 лекари, които правят експертиза и изследват причинно-следствената връзка между здравното състояние на пациента и причините, довели до него. Ето един от подходите за взаимна връзка между медицината и правото. Какво трябва да се направи? Необходимо е създаване на надеждна, основана на доказателствата алтернатива, която да балансира интересите и нуждите на пациентите и лекарите, както каза колегата. Ключът е да се зададат норми на поведение и съгласуваност в рамките на здравната система. Цялата информация за отделен случай на допусната грешка да бъде събирана и да се предава обратно в системата на здравеопазването, така че здравната услуга да се получат от грешките. Въпреки че нито една препоръка или дейност не предполага цялостно решение за избягване на медицинските грешки, експертите са постигнали съгласие, че за предотвратяването им успешните стратегии са силно зависими от отговорното им откриване и откритото им представяне. Или както Оскар Уайлд казва, глупаците се учат от грешките си, а мъдрите от грешките на другите. Докладване или прикриване. Тук ще кажа, че има два подхода в света на докладването на медицинските грешки. Едното е задължителното, където много често лекарите се страхуват, тъй като има санкции при задължителното докладване, а другото е доброволното, което се организира от самите гилдии, които се занимават с това под контрола на държавата. И като заключение, здравната реформа трябва да бъде преориентирана, тъй като тя не е справа в България, към пациента и неговата сигурност. Това включва нов подход в обучението на студентите, стажантите и специализантите, нови научни изследвания, създаване на практически модели с цел предотвратяване на възможността, създаване на нови ясни разбираеми за обществото медицински стандарти, както каза и колежката. Един от медицинските стандарти е 286 страници при много нисък растър на шрифта. Кой може да го прочете за този стандарт, аз не знам. Създаване на нови правила в здравноосигурителен модел, отчитащ качеството и сигурността на здравната услуга, а не плащане, защото пациента се е повредил на хода на лечебното заведение. Създаване на нови правила за докладване, анализиране и обсъждане на медицинските грешки и анализиране на законодателството относно правата и отговорностите на медицинските специалисти, свързани с медицинската небрежност, грешка или странични ефекти.
И като последни думи, надявам се, че този наш семинар ще допълни празнините в нашето познание, а не както написано в един от големите дневни вестници тази сутрин на първата му страница, където е написано следното: дупка в наказателния кодекс спасява лекарите от затвора. Смятам, че ние сме се събрали не да попълним дупката в наказателния кодекс и да пълним затворите с лекари, а сме се събрали да подпомогнем процеса на вземането на решенията и да изпразним затворите от грешки. Благодаря ви за вниманието. И само да добавя, и всъщност тази дупка, както отбеляза и колегата Салчев, е защото в наказателния кодекс е липсвало понятието медицинска грешка. Сами разбирате, че такова понятие абсолютно е ненужно, но това е по-скоро една журналистическа интерпретация, отколкото, бих казал, някаква сериозна научна констатация. Вчера беше поставен въпроса за добрата медицинска практика, дали въобще отклонението от тази добра медицинска практика могат да бъдат критерии за констатирането на медицинска грешка. Госпожа Уелш много ясно и категорично се произнесе по този въпрос, че добрата медицинска практика се доказва и не е необходимо никакви определения и никакви понятия по отношение на съдържанието на това понятие. Така че сега давам думата на госпожа Силви Уелш. Oui, juste quelques mots avant de donner la parole à la salle. On voit finalement que ce n'est pas tant la faute qui pose problème, mais l'indemnisation du risque médical. Et c'est les rapports de force entre les patients d'un côté et les assureurs de professionnels de santé qui a fait sur le problème du risque médical dont on ne savait pas comment on pouvait le prendre en charge. C'est face à ce risque médical qu'en France, les juges ont fait finalement une jurisprudence et ont poussé les pouvoirs publics à prendre une décision pour délimiter ce qui relevait de la faute et ce qui relevait du risque médical dont on ne pouvait pas laisser la charge aux professionnels de santé. Alors c'est un choix qu'a fait la France de mettre en place un fonds d'indemnisation qui est l'ONIAM dont on vous a parlé hier. Est-ce que c'est la solution pour permettre de rétablir les équilibres entre ce qui doit rester la faute au vu des connaissances médicales et des bonnes pratiques et effectivement, est-ce qu'on a vraiment besoin de définitions plus précises parce que les bonnes pratiques, elles sont délimitées, on les connaît, les médecins les connaissent, et par rapport au risque médical avec les effets indésirables et les infections nosocomiales qui sont non maîtrisables par les praticiens, ou en tout cas pas totalement maîtrisables. Le choix de la France a été de créer cette indemnisation par des fonds publics. Hier, Philippe Tréguier vous a dit que ce fonds d'indemnisation du risque médical, ça coûtait par an 125 millions d'euros. Il faut savoir que ramener à la population française, ça fait 2 euros par personne. Donc finalement, est-ce que cette mutualisation du risque pourrait être prise en charge d'une autre façon? La question s'était posée aussi avant qu'il y ait ce fonds d'indemnisation, que ce soit pris en charge par les assureurs, par un fonds de garantie alimenté par les assureurs de professionnels de santé. Donc il y a plusieurs solutions pour tenir compte et aller dans l'indemnisation des patients qui ont des handicaps lourds parfois et pas forcément liés à une faute précise d'un professionnel de santé. Il y a des solutions.
Et c'est sans doute vers ces solutions qu'il faut aller. Et je ne sais pas si le choix qu'a fait la France est celui qu'il faut prendre, mais en tout cas, il faut les trouver. Sachant que, pour rebondir sur le problème de la réparation, en France, le patient a droit, selon la jurisprudence, à la réparation intégrale des préjudices. Et on a des nomenclatures de préjudices qui vont effectivement du préjudice esthétique au préjudice d'angoisse. Donc l'indemnisation est très très large. Et la difficulté, c'est effectivement la prise en charge par qui. Et est-ce que les pouvoirs publics ont un rôle à jouer? C'est la question qu'on peut se poser. Monsieur Saumon, vous voulez compléter le tableau? Merci, Monsieur le bâtonnier. Monsieur le doyen Kunchev, tout à l'heure, vous disiez, et nous en avons tous parlé, de la notion de risque. Médecins et avocats, nous avons une même préoccupation, qui est celui de la terminologie. Les mots ont un sens et emportent un certain nombre de qualifications. Et je pense qu'en effet, on doit tracer un certain nombre de frontières. Monsieur Kunchev, vous disiez que la question du risque devait être très distincte de la question de la faute. Et vous avez tout à fait raison sur cette question-là. Notamment, la question du risque ne doit pas entrer d'une manière ou d'une autre dans le langage du code pénal. L'infraction pénale doit être strictement délimitée. Et en France, dans le code pénal, vous ne trouverez pas une infraction sur la question du risque, vous trouverez la question de la négligence, vous trouverez la question de l'imprudence pour les blessures et homicides involontaires. Vous ne trouverez pas non plus de terme de faute médicale. La question de la faute médicale, elle reste du domaine du droit civil. Alors je crois que si on parle terminologie, il faut se souvenir d'une chose, c'est que l'art médical n'est pas une science exacte. Il y a donc le domaine de la faute, et la loi du 4 mars 2002 en France est venue le rappeler d'une manière extrêmement forte. Et si cette loi est intervenue, c'est parce que nous avions eu toute une dérive jurisprudentielle qui faisait que cette notion de faute avait totalement perdu de sa signification. Pourquoi? Pour permettre des indemnisations à travers la notion de l'accident médical non fautif. Et aujourd'hui, la terminologie que nous avons en France, c'est que vous avez des accidents médicaux, vous en avez qui sont fautifs et vous en avez d'autres qui sont non fautifs. Et là, en effet, pour les accidents médicaux non fautifs, il y a la prise en compte du risque. Alors cette notion de risque, on la trouve dans les accidents médicaux non fautifs, on la trouve aussi dans la responsabilité produit. On a très peu parlé de la responsabilité produit, mais en France, on a un développement très fort. Et là, vous avez une notion de ce qu'on appelle le risque de développement. Et le risque de développement, on considère que le producteur du produit de santé, eh bien, doit assumer en quelque part l'indemnisation à la suite de la prise de ce produit. Donc ça, je pense que sur le plan terminologique, il convient d'être extrêmement précis sur ce dont on parle, à la fois en matière pénale, à la fois en matière civile. Et on n'oubliera pas qu'à travers cette indemnisation dont Sylvie Welch parlait tout à l'heure, qu'est-ce que cherchent à faire nos démocraties contemporaines? Elles cherchent à prendre en compte le handicap. Le handicap qui est en lien causal avec un acte de soin, mais pour lequel, eh bien, l'art médical a ses limites, mais néanmoins, il y a des conséquences pour des patients qu'il convient de prendre en compte. C'est ce que fait l'ONIAM. L'ONIAM le fait avec
des seuils de gravité. Ces seuils de gravité sont très régulièrement discutés en France, puisqu'il faut que vous ayez un déficit fonctionnel permanent d'au moins 24% pour les accidents médicaux et 25% pour les infections nosocomiales. C'est donc bien là la prise en compte d'un handicap pour un patient qui est garanti au titre de la solidarité nationale. Et ça, c'est un aspect, je crois, dont on peut se féliciter aujourd'hui dans nos démocraties. Alors, merci pour ce rappel. Distinction entre la faute et le risque. Et ce point est extrêmement important, puisqu'en définitive, il faut avoir des concepts clairs. C'est assez complexe. Да, и в същото време бих добавил, че не можем да поставяме на една плоскост грешката и риска. Риска е вероятното настъпване на някакво нежелателно събитие, а грешката е факт, който вече е част от действителността. Така че, когато ги разграничаваме, не можем, според мен, да казваме, че риска се отнася само в гражданско-правната област, а не и в наказателно-правната. Това е просто мое мнение. Така, сега имате да добавите нещо? Започваме дискусията. Non, oui, la discussion commence. Alors là, pardonnez-moi, mais je m'inscris tout à fait en faux avec ce que vous venez de dire. La notion de risque ne doit pas rentrer dans la définition du droit pénal. Le droit pénal doit rester un droit spécial, un droit limité. La question, par exemple, on évoquait la question des infections nosocomiales. L'infection nosocomiale, on a l'impression de la découvrir au XXe et au XXIe siècle. Mais l'infection nosocomiale, ça existe depuis que le monde est monde. Sauf qu'aujourd'hui, ce qui nous préoccupe, c'est l'indemnisation. Et le praticien, il est strictement pour rien dans cette problématique-là. Le pénal doit rester uniquement sur la question de la faute qui est d'une particulière gravité, sinon nous allons véritablement perdre une confiance dans la science, et on voit déjà ce phénomène apparaître parfois en France. Donc il faut qu'on soit très très vigilant là-dessus pour que la confiance dans la médecine reste d'une manière très forte. Et il faut quand même se souvenir et ne pas oublier qu'entre ce que font les laboratoires pharmaceutiques et ce que fait la médecine, il y a eu ces dernières années des développements absolument considérables qui ont amélioré d'une manière forte notre espérance de vie, notre quotidien, et cela, il ne faut pas l'omettre, et il faut le conserver dans toute sa force, et donc conserver cette confiance. Благодаря, господин Симон. Сега давам думата на председателя на Дисциплинарния съд на Софийската адвокатска колегия, адвокат Людмила Рангелов. Да, благодаря. Уважаеми колеги, уважаеми гости, моето изложение представлява един опит за различна гледна точка върху предмета на настоящия семинар за лекарската, респективно за медицинската грешка. Кой всъщност определя съответния случай като грешно диагностициране или грешно лечение, а най-често и като първото, и като второто, предвид връзката между диагностициране и лечение? Отговорът в строго професионален смисъл е, че това се прави от медицински специалисти, лекари и научни работници. Да приемем, че това се прави от съда, би било формален подход, доколкото подобна оценка предполага много задълбочени познания в областта на медицината, каквито съдията не притежава. Отговорът на същия въпрос в социален смисъл е, че това най-често се прави от лицето, използвало медицински услуги, и от негови близки,
както и от други лица, спекулиращи повече или по-малко недобросъвестно върху тази тема. Оценката на определени действия на медицинските специалисти като лекарска грешка се прави от лекуващите и близките им на основание на резултата от тези действия. В преобладаващите случаи на неповлияване на пациента от лечението или на влошаване на състоянието му, основателно или не се появяват твърдения за допусната лекарска медицинска грешка. Често, когато се стигне до много сериозно увреждане или смърт, по инициатива на пострадалото лице или на неговите близки, или по инициатива на други компетентни за това органи, се извършва проверка от прокуратурата и се провежда наказателно производство срещу специалистите, извършили диагностицирането или лечението на лицето. Това производство се провежда при презумпцията, че неблагоприятните резултати са настъпили поради лекарска грешка и че същата е допусната по непредпазливост. В нашия наказателен кодекс има една основна норма в особената му част, която дава възможност за ангажиране на наказателната отговорност на лицата, направили такива грешки. За да може съдът да направи своя анализ и оценка на процесите по лечението на пострадалия, следва неизбежно да ползва помощта на специалисти в съответната област на медицината. Въпреки че те извършват своята експертиза, като съобразяват действията на колегите си с утвърдените медицински стандарти, с добрата медицинска практика, с повече или по-малко препоръчителното използване на последните постижения на медицината, включително и техническите такива, сравнително рядко заключенията на тези специалисти са еднозначни за наличие на налична лекарска грешка. Всички гореспоменати условия на изследването им са само едни рамки, в които почти никога не може да се вмести конкретния случай и конкретният пациент. Твърде много са връзките между здравето на пациента и факторите, които му влияят, включително и бързината, с която това влияние се осъществява, и относително различни са те при всяко лице, за да се правят категорични изводи. Споделям с вас това становище, защото част от нас като адвокати работят изключително по реализацията на правата на пациентите пред съд, но друга, може би по-малка част, работят по защитата на медицинските специалисти, обвинени в престъпления, извършени в резултат на допусната от тях и криминализирана лекарска грешка. Най-често наказателни производства срещу лекари се провеждат, когато след извършено диагностициране и лечение е настъпила смърт на лекувания и държавният обвинител счита, че тази смърт е в причинна връзка с съответните медицински дейности от една страна, а от друга страна лекари или други медицински лица при извършване на тези дейности са проявили незнание или са ги изпълнили немарливо, и тези обстоятелства също са в пряка причинна връзка с тежкия резултат. В съдебната фаза на тези наказателни производства пострадалите или техните наследници могат да реализират своето право на обезщетение чрез граждански искове срещу виновните лица. На практика обаче наказателните съдилища сравнително рядко достигат до несъмнен извод, че вредоносният резултат е настъпил в пряка причинна връзка с грешката на обвинените медицински специалисти. Това е така най-малко поради две причини. На първата от тях, свързана с сложността на анализа на всички фактори, се спрях преди малко. Втората проистича от обстоятелството, че съдебно-медицинската експертиза в досъдебното производство, а след това и в съдебна фаза, се извършва доста често от лица с по-ниска професионална квалификация, специализация и опит от тази на лекарите, чието действия се изследват. Когато участваме в наказателното производство, като защитници на обвинени лекари, следва много задълбочено да разпитаме експертите относно тяхната професионална характеристика, но също така да потърсим и други начини за изясняване на обстоятелствата, които могат да ни дадат отговор дали експертите имат необходимия потенциал да се справят компетентно с поставените задачи. Ако имаме основанията за съмнение и умеем да убедим и съда в това, че следва да възложи експертизата на други лица, това означава, че сме направили много важна крачка към установяване на обективната истина
и оттам към законосъобразен съдебен акт. Защото приемам за безспорен факта, че изводите на съда за наличието или липсата на лекарска грешка с характеристиката на престъпление почти изцяло се основават на заключенията на експертизите. За самите нас като адвокати в случаите, когато осъществяваме функцията си на защитници на лица, обвинени в допускането на криминализирана лекарска грешка поради незнание или немарливо изпълнение на лечебната дейност в целия обем, е особено важно да положим усилия да бъдат събрани и други гласни и писмени доказателства, имащи отношение към съставомерността на деянието. Важни са, например, всички подробности за